Ей, мърши! Щастни! Какво става? Пак ли се е бете на пилона, бебе? За 20 кинта! За 20 лева се продадохте! Нещастници, мърши! Ще ми погреба с рими, бе! От трепки мазни! Слушай сега какво става, бате! Ей, мършички! Не спряхте да се ебете, бе! Тя иска секс от мен, да, бе! Ще й дам, знаеш ли кога, бе! Гледай, ма пиян съм пак, много съм надран, да! Спри с бита да не ти изкарам езика, да! Готов съм пак, в махлата чакам те с палката! Ти готов ли си, бе, за атака? Чакам батака и пак въртим джойта с моя брат и пак. Слушай ме, бе, реде строфа, редял фета аз, докато от цигарата си пофа. С Зоран пак чакаме да се надерем с неговата шапка, бе. Ти не си от моя ген, забеляза ли това, бе, мен? Вадя палката и ти махам твоя ген. Ти готов ли си? Не пея за теб. Готов ли си? Кюсе съм, да, бе. Нямам брада, бе, да, бе. От малък съм по кофите. Бъркам си в ноздрите, вадя пикото. Амфетамина ти за него не мисли. Слагам качула и го продавам за бомбони. Слушай, не мога да рапирам. Курвите на пътя седят и се ебат. Живот ли е това? Ми кажи сега. 10 лева се ебеш, за 20 се реш. Не може да повярваш как ти влиза римата. Чукаше с майка си, о да. Когато няма рими спирам да пея. Брадатите хора ебават майките си. Бях ли жестока, спрях ли ти тока, мършо? Да, бокуци миризливи. Майките ви шеба. Майките си продахте за 5 лева. За 5 лева мърши миризливи. Нещастници, слушай мене пак. Пред бока съм с качула, ай налени пак. Ти готов ли си за римата моя? Скачам ти от двора, вадя го и ти давам. Правиш се на леш, ти не си от моя ген. Готов ли си да ти наредя, бе, мен? Леш се правиш, беке леш. Виси устата, смърди като въгорен. Глагора си правиш на келешите. Ебаваш се с стриптизорките в пенса. Правиш се на мумия. Бакръчинез. Ке мама, ке дезболез. Ти готов ли си пак? Да